И здравейте, хора! Днеска играем в един сървър. Ще има IP в описанието. И аз в момента съм owner. И тук при мен са Бобо и Ники, които ще участват в моя клип. Само дето няма да си говорим. И да. Не знам какво ще правим. Сега някой гръмна спална там и други. Ние го правихме, но виждате какво стана. Ще правим спална. И мисля, да, ето той почна. Да, той ги прави като машина. Машина. Да, заради това. Тъй. И в момента стоим спална, ако се чудите какво правим. Мисля, че така няма да стане. Днеска всъщност правим спална. Съжалявам, че няма да играем в другия сървър. Казах, че ще има снимка в описанието. Ще пратя снимката днес. Не знам, майче днес ще я пратя, тъй че. И да, в момента строим спална, чакайте. Да видим как строят те спална. Как се строи спална. Да, ето. Ето виждате, чакайте. Да вземем и блоква. Да, добре. Ето го изпълна, красив. Ако искате и вие може да влезнете. IP ще има снимка на IP-то. Ще пратя и снимката на другия сървър и на това. Ще пращам само с снимки, ще пращам само IP-то. Освен ако не стане нещо и може и да не го пращам само с снимки, но главно с снимки само ще го пращам. Да, и един. Да, и Бобо лесно. По незнайни причини. Всъщност знайни, но. Ето. И това е спълно. Това ще бъде спълно. И аз се чудя защо. Чакайте. Секунда. Тъй. Тук ще е лап екип. Тук както се винаги се спаун. Ето тук трябва да е точно спаун. Тук дали ще го пречертая. Ето тук трябва да е спауна. Всъщност. Не, да. Спаун. Добре. Да. И точно тук трябва да е спална. И тук ще ви спална. Нищо не направим. Ако искате може да влезнете. Не винаги работи, само майче по-рано ще работи. Чакайте, че това не го прави правилно.
Това е с диаманти, няма емералд там. Само с диамант сабре. Те. Него сега би трябва... Какво се случва? Ето сервера, какво се случва с него? Нищо. Да, защото ето виждате защо. Защото и като ни лита нагоре няма как. Все пак, да. Чайте да седнем да спална. Не, няма да го сетвам за сега. Да, ето ще седнем вече спална. Да, и ето тук ще седна в спалн. Ето, ще дам черта спалн. И пода сега. Сега пода правилно. Надявам се да ви хареса сървъра. В смисъл, не сега той сега принципно в смисъл сега той е нов сървър, ама е известен все пак, защото виждате влизат хора, обаче не е такъв, не е як. Влизат принципно само от екипа или някой от сега. Чакайте. Това е готино. Виждаме колко е онлайн, 33 минути. И може да видим себе си. Ето. 27 минути. Как бе? Как никой той е бил тук повече от мене? А, да. О, виждате бък. Виждате. Видяхте. Я, чакайте, слаб. Ако сложим, дали ще спре. Да не спре. О, е така. Ай, спря. Тъпи. Той е простак. Бащи простака да ще кажа. Да, в момента правим спауна, но... Какъв е този спаун? Не беше помислил за това, ама съм сигурен на 100%, че не беше помислил къде ще оставим ендер честовете. Аз вече знам къде ще ги поставим. Сега го щупи. Съжалявам, ама не ще се че случайно. Това е таблета ми. Моля дайте лайк за клипа. Ако ви е харесал. Но чао за сега и до скоро.